О, здравейте хора, аз съм Дидоди и не може да спознавате, но сезон 2 на пакта вече е реалност. 1.9. Влизаме. Not the pact server, 1.9 версия. Пускам стрима, бе, хора, и почваме да играем Minecraft днеска, яко да пакт. Чакам ви. Minecraft The Pact сезон 2. В момента се случва на www.twitch.tv наклонена D до долна D. Чакам ви. Бързичко. Стримът ще продължи до към 10 часа някъде и ще играем яко Майнкрафт днес. Яко Майнкрафт.